Здравейте хора, днес ще видите как ще играем с преси на Clash Royale. И сега да почваме. Както виждате, сме доста добри двамата. И нека да започваме. Само да се апгрейдна нещата. Съжалявам, забравих преди малко да пусна запис. Иначе видеото ще... Два пъти губих тоя. Да, победиме два пъти, иначе браво, за което те поздравявам. Не. Колкото и да не искам. Апгрейдвам си мини пеката обаче. Добре. Апгрейдвам си и гиганта. Още един път си апгрейдвам мини пеката. Колко пъти ще си апгрейднеш това, брат? I don't know. Още един път. Гиганта още един път се апгрейдва. Ти на колко си на гиганта, брат? Ами вече гиганта ми е на 5 левел. На мен също. А пеката? На 6. Как на 6 бе? Моята е на 4. Моята е на 6. Добре, аре, почваме. Ще ревеш, май. Айде пусна. Наставя всичко. Влизай. Окей, влезна. Хора, вие кой мислите? Пусна спаменето. Аз започвам с мини пека. О, не. Брат, ти ще ме убиеш, бе. Не. Защо започна с мини пеката? Не, ти ще ме окебази ми мини пеката. Бомбички! Искаш мини пеки, бе. Не ми харесваш. Ще го убия, спокойно, то е лесно. Да, буквално ще го убия, бе. Не. Направо ми щупи зъбите. До някъде. Пускам това. Пускам и това. Санге. Тенге. Аре! Моите не правят нищо. Я умери. Не. Ега ти досадника. Сега ще му разсея вниманието. Аз пускам мини пека, ха-ха. Айде! Ти пак ще ме убиеш. Добре, но все пак още не си ми видял гигантската пека. Но ще я пусна скоро. И сега пускам и пеката, бате. О, не. Не. Не, ти си най-силния, аз не мога да те пребия, брат. То не бие тея летящите. Тръгвай, бе, мангал! То тръгна на другата посока, тъпана. Не, аз умирам. Всички ще видиш какво ще стане. Аз умирам, аз нямам шанс с тебе. Добър съм си. Какво да правя? Сори, брат. Чао. Що ми... Ти не си мисли, че съм пък толкова лесен. Ти ще ми насладиш всички, брат. Стига! И аз пускам гигант. Не, спри! Какво правиш? Пускам мини пека. Ти направи всичко, брат. Сега да пребих. Не. Аз пускам всичко също. Сега тук хвърлям бол. Пускам тос. Го пропускай! Не! Не знаех, че има файно уран. Подминахте. Не.
Не ми пипай. Не ми пипай. Не. Умей. Да. Не ми харесва. Не ми харесваш. Стой, моля да спри. Не! Стига да е. Сори, брат. Нищо. Просто дори и да си апгрейднеш това. Добре, значи апгрейдвам на 6 левел, на 7 левел пеката. О, и аз имам апгрейд. Няма. Аз без да исках я мръснах пеката. Айде пуснал съм батъл. Чакай. Не си пуснал? Не си пуснал? Окей, пуснал. Добре, аре. Пуснах някакво странно нещо. Каквато си пуснал, бе? I don't know. Това е много добре. I don't know. Ти си ми пуснал героите, които нямам. Ма и аз ги нямам тия. И аз ги нямам. Това е класическото. Аз пускам едно духче, брат. Това е класическата игра. Класическа? Какво класическа, бе? Това е класическата Те клаш. са най-силните герои. Не, това просто е класическата игра. Аз те въобще не знаех, че ги... Да, между другото. Че ги имам. И аз. В играта. И аз. Направо единият ти го щупих, брат. Туториал. Ай, шит. О, не. Ти направи всичко, брат. Аз се отказвам. Ти направи всичко. Скелетон. Пускам скелетон, брат. Пускам и аз 3 бара, няма да те оставя само с 3 бара. Аз пускам това. Чао. И за какво го пусна? Не знам, просто така. Аре, бе, тук ли си, бе? Ти тук ли си? Не! Какво правиш, бе? Не ме че това е мудря. Не бе, вървиш в грешната посока, бе, скъп. Майка му. Не. Ти ме пак ме би. Ега ти. Тори. Аз ще ти убия и третата кола. Не, няма да я убиеш. Спокойно. Аз ще убия. Добре, няма да ти убия, що казваш. Ми няма. И поне спечелих. Ей, какво от това? За какво се караме са? Да играем за забавление. Да. Добре, аз вече си слагам... Какво каза? Може ли аз да пусна една игра? Добре. Да избера. Ама не ги пускай, това са странни гейм модове. Аз знам една игра, която е много готина, ама искам да я пусна. Може ли? Окей. Окей, пуснах. Да. Изкарваме от Clash Royale. Давай. Аз пуснах игра.
Тя няма да зареди. Що няма заради, бе? Защото няма други двама души. То трябва двама ли? Значи сапнал. Окей, аз пускам батъла. Т.е. ти пусна батъла. Да, този път ще ти щупя главата. Аз направих най-голямата простия на света. Прав си. Простия, братче. Голяма простия направих. Оле, текста, брат. Текста. Пеката. Не! Не пека. Що пека? О? Удари! Аре, Удари! пусти се! Удари! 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 Не! Удари! Не! Не! I have an idea. Bye. Да, после ще ме разбиеш. Добре. Този път признавам. Пека. Аз пускам ето това. Не бе, тапана, пека, много си проста, ма. Смей се. Ще се стъжни. Миньони. Никой не може да ми убие миньоните. Бах ти тапак. Искам гигантическия гигант. Гигантическия гигант пускам. Аре, гигантически гигант. Що влиза в това, бе? Тъпи си! Та, но тук. Не, шит. Шик! Не! Аз направих най-голямата простотия. Не си направил никаква простотия, сега ще ме окепазиш. Предполагам, де. Смей се, сега ще се стъжни. Напаних всичко вече. Проблем. За теб. Побързо писайте! Аре, разби го! Yes! Първа игра спечелих. Хора. Добре, поздравявам те. Много добре. Thank you. Супер. Добре, аз ще пусна този път игра. Ето тая ще пусна. Добре, може да си апгрейдна още един път пеката. Добре, давай. Апгрейдвам. Имам нови ръки. Не. Ти ако знаеш какво взех. Добре, дай. Пускай. На мястото на той. Айде, идвам. Този път ще го направя, толкова си. Аз си сложих роботските човечета, дето влизат. Хоп. Аз спалих всичко, брат. Опа. Пуснал съм един гейм мод, който е много бърз. Не. Ти направо ще ме убиеш, бе. Какво правиш? Какво ти направя, бе? Любимия ми геймод. Ти направо си наспамил
Не бе. Не! Какво правиш? Ти направи на нищо. Ами това геймот няма да го пускам вече. Айде де, той ми е любимия. Ти направо ме разкатаве вече. Пускам някой друг. Не, аз съм пуснал игра. Лизай. Чакай. Опа. Аз също пусна. Сега какво правим? Ти влез. Ще се редуваме. Не мога, не ми пише friendly button, не ми дава да влезна. Цъкни към се отгоре, дето е. Добре? И сега влез. Окей, написано. Ето това. Избира. Окей. Ето това. Ето това. Уху. Окей. Айде. Това не е батъла. Защо ме загуби? Не, какво правиш? Не, ти се направо ще го убиеш. Но той е геймот. Това ми беше един пък любим. Но ти направо ме настана. Кая е тази свиня, бе? Майка. Аз специалист. Да. Ето ми отиде до там. Не. То геймот ми е любимия вече. Защото ме убиваш, нали? Да. Айде, да искаш ли един път моя любим, един път твой любим? Добре. Оле, Давай. ти какво направи, бе? Давайте. Ту-ду! Не. Добре. Едно на едно е. Да. Давай. Аз мисля, че сте спечеля вече. Чакай малко. Аз ти сложих на твоето. Да, бе, ти се изсра. То човек ли трябва да се е такова? Да. Гачи. Аз мислех, че което от картите. Не! Айде, изсъхвай. Тридесет секунди. Хора, както виждате, спечелих. Почти. Почти. Добре? И хора, съжалявам, че не говорим много, просто се заиграхме и забравихме да ви говорим. Да, брат. Обаче, дори и да спечелиш, пак не е готино. Да, този геймот е готин. Хора, съжалявам наистина, че не ви говорим. Просто се заиграхме много и спрях да говоря. Съжалявам. Откровено искам да се извиня, че спрях да говоря.
И сега аз пускам на Боби любимия гейм мод с 7-те. Окей, влизай, Боби. Секунда да си взема нещата, защото имам нови неща. Добре. Почвам да спамя. И аз. И започвам да бигам, бате. Направо наставиш всичко, брат. Ти наставиш всичко също, гати. Гати, пустотията, бе, брате. Какво става, бе? Аз имам стратегия. Аз пък нямам. Аз наставям всичко просто. Това ми е стратегията. Да спамя всичко. Но що нямам скелети? О, не. Ти май ми такова кулата, нали? Да. Да. Добре, на Боби Гейм мода му се отдава много, но... Пак съм. Много добре. Се справи. Виж каква ми е армията. Каква, бе? Погледни армията. Къде ти е армията? Изгледай епизода, дето играхме, да видиш каква армия имах. Плач. Цъкни последно. Окей. Дайте да го Аз ще го изгледам. И аз също. Какво? Ти какво си направил, бе? Ти имаш 1000 пети, брат. Гледай само до края, за да видиш колко много съм заредил. Аз ще се самоубия. Аз си направих още крепости пред мен. Добре, Боби, победи, супер. Буквално, изгледай го, виж го какво става, гледай. Мале, но супер, брат. Виж какво става на финала, гледай с базата ти какво стана. Да, видях. Бата 50 000 скелета имах пред мен. Да. И 55 000 къщички. Добре, аз пускам ти пусни моя бата. Сега, любимият ми мой бата. Добре, пусна го. Окей, аз влизам. Добре. Това. Аз избирам текстове. Бабичка. То смага. Скелетън. Добре. Почвам да спамя. Най-хубавите неща. Добре, ето стоя. Аз ползвам тактиката ми. Я. Ето това ще пусна после. Не! Пускам електрическата ми бабичка. Ти си... Не! Ти направо ще ме разбиеш, бе! Електрическа баба. Не! Това го направиха много хиляди. Ето, това пускам ход. Аз пускам... пусках Dark. Дай Dark Wizard. Бум. Чао! Аз победих.
Да, бате! Ти направо ме щупи. Аз ход драгера ми е най-хубавия. Добре. Аз пуснах един. Той е много силен. Електрическа бабичка се заявява! Скелета ни! Скелета ни! Още! Аз цъкам най-добрия ми и започвам да бегам, бате. Тук пускам тос. Бабичката електрическата. Довиждане! Победих! Ти ми щупи главата. Аз чупвам главата на твоя. Аз пускам ход с грайне и той каменния и буквално те щупих. Пускай моя, любим. Добре. О, не, ти ще ме настанеш, брат. Да, аз продължавам с техниката ми. Не искам да ме настанеш. Аз искам после да си го гледам обаче. Добре. Гледай какво става. Не. Аз не те гледам, защото не искам да се разсейвам. Продължавам. Ще победя. Не знам, фурът. Това ти е любимия гейм мод и буквално печелиш на всяка битка. На този гейм мод. Буквално ако те победя съм златен. Ей, как ти бе? Ти сега ще ми убиеш и другата кола. Ти на другия ми чупиш главата, аз на това направо ти размизвам главата. Хора, направо смазах преси. Да, брат, той направо... Лапи, колко скелета си пуснал, бе! И пак, Направо си пуснал армия от скелети. и пак си сложих селището. Как ти, брат? Ама ти имаш най-хубавите бролери, брат. Не е вярно. Аз нямам нищо. Добре, изчакай само за малко. Апгрейти! Мога да си купя един златен чест за 45 джемчета и един силвер чест за 18. Да си купя ли един? Да, за 400. 45, окей. Мале, това беше най-готиният чест, брат. Що? Защото буквално имах много готини неща, но нямам герой за жалост. Айде да изгледаме какво стана в последния двубой. Ама изчакай само за малко. Чакам. Level 2. Аз съм вече на левел 2. Добре. Пускай да гледаме. Изчакай малко, моля те. Трябва да си апгрейдна някои неща. Добре, де после ще ги апгрейднеш. Добре. Окей, така. Чакай. Какво стана, бе? Окей. Пусна ли си да гледаш? Да, пусна. И аз пуснах. Сега ти ми пускаш, после ми пускаш моя любим мод и направо ще те развия. Да, гледай какво става. Тук пак вече са се населили няколко хиляди души. Ти направо ме разби, братче. Ти ме удари един път, обаче аз после населих всички хора. Да, ударихте само 2 пъти. Да. И буквално ти се удари, нали? И ти си всички герои си насели, брат. Да. Бате, аз ти щупих едната кула за милисекунди. Гледай какво става. Гледай. Ти направо ме насъми. Аз знаеш ли кой е гейм мод? Пусна. Кой? Той е с 7 XP.
по-бързо 7 XP. Това направо е много силно. Но съм най-слаб на това. Леле, аз направо ти щупих главата. Бате, гоблините си направо хвърлят копие като невидели. Да, много ясно. Искам сега да си ги апгрейдна нещата. Добре, къде спи? Collections. Почвам да апгрейдвам. Тос мангал. Апгрейдвам. Тази няма да апгрейдвам. Добре. Тези скелети ми помагат супер много. Пускам твоя гейм мод. Чакай, аз трябва да си пренаредя нещата. Ето. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Ти се пусна. О, Франклинштайн, бате. Това. Мале ме разби. Аз избрах грешното. О, God damn it. Мале, ти О, ме разби. Не, ти ме разби, аз не мога да се меря с това. Жал. Я гледай кой пуснах. Знап. Ще се пребия. Ексилъс голем. Аз се пребих. Да, преби ме. Втори рунд. Големът. Пускам. После Китая. После това. Ти ако пуснеш този, който сгреша, съм свършен. Но няма да ти кажа кой сгреших. Не. Не. Този не съм сгрешил. Добре. Big Giant Golem Seeders. Добре. Този пак не го сгреших, но той е силен. Ти колко скелета пусна, бе? Не знам, но те претрепах. Не съм те. Пускай. Пускам трап. Хора, свърши ми времето. Не мога повече да играя. Мога да направя втора част, но за сега чао. От мен чао и от Песи чао. Нещо стана, заби, но чао. 3, 2, 1. И